Работодатели, които укриват осигуровки, влизат в затвора. Това е предвидено в проекта на нов наказателен кодекс, който е в процес на обществено обсъждане. Става дума за случаите, в които се работи без трудов договор, когато се дават пари под масата и не се подават необходимите декларации към НАП. Зад решетките ще влизат само онези работодатели, които дължат осигуровки в размер, равен минимум на 25 минимални работни заплати. Предвиденото наказание е до 12 години лишаване от свобода. Може би е твърде круто като мярка, обаче заради такива работодатели много често страдаме ние. Аз лично съм потърпевша от един работодател, който не внасяше вноски на сина ми, заради което отказаха кредит.